Скъпи приятели, ясно, окей. Добър вечер. Его, здравейте. Чичо Гошо, здравей, приятел. Гошо, как си? Много ме е драго. И на мен също. Не съм ви виждал от тази платформа много отдавна, но въпреки това ви виждам от една друга платформа. След малко ще разберете. Аз съм навсякъде, па макар и не понякога никъде. Ясно съм те виждал тук, така вдясно. Бая отдавна. Но пък се радвам, че те виждам всеки ден. Да, вярно е. Ти имаш тази благословия, всеки ден да ме виждаш. Да, може да са тръгнали слухове, че нещо сме се разделили като екран на двойка. Я кажете, има ли нещо? Има ли слухове? Чува ли се някъде? Говорят, единия води едно предаване, другия води друго. Не се появяват заедно. Както и да е, скъпи приятели, аз съм Щелян Калчев, следващото ниво Щелян и Георги. Изключително ми е драго. Драго ми е, че ви виждам тая вечер, макар и да не се казвам драго. До мен момченцето с зелената тениска се нарича Гошко, Чичо Гошо Янков. Защо толкова лежерно подхождам към нещата? Ами защото това е последният епизод за 2020 година на следващото ниво Щелян и Георги. Ако сте очаквали сериозно предаване, малко ще ви разочароваме. Ще говорим за сериозни неща. Що бе, те са сериозни неща? Но ще ги кажем с една по-широка усмивка, защото в край на краища, за да можем да се насладим на празниците, ние трябва да се подготвим за тях. Не може изведнъж ето така, а трябва плавно да навлезем. Верно. А какъв по-добър начин от това да го направим с усмивка? И с един епизод на следващото ниво. Който ще е освен много интересен, той също ще бъде и, надявам се, и положителен. Но за положителните след малко. Да. Не е много да си говорим за положителен. Какво пише на тениската ти? Да. Не знам, ти ще кажеш, аз не виждам, боли ме врата в момента. Кой нормален човек носи тениска, на която пише някой имот или газа? Да, виж, значи как да отговориш на този въпрос? Като се погледна в огледалото. Да, само така. Ще видя отговор и на този въпрос, и на другия въпрос, кой е вторият ненормален, който ви носи, но ние обичаме това, което правим, и мога да ви кажа, че в този свят, в който се бореме за внимание, което, разбира се, професионално, защото не дай си Боже, в личен план нещата нямат нужда от това, ние трябва да демонстрираме кое обичаме и какво правим, и всъщност да напомним хората с какво си изкарваме хляба, с какво можем да бъдем полезни. Защото сега съвсем сериозно, помислете си колко много ни атакуват с рекламни послания от различни места. Радио, телевизия, вестници, въпреки че не знам кой вече чете вестници, списания, онлайн, Facebook, LinkedIn, Viber, SMS-и, билборди, флайери навън, лищета от всякъде. А когато имате възможност по един елегантен начин да напомните, разбира се, хумористичен, това би било много добре за вас. Впрочем, един от най-добрите начини да предадеш посланието си е да разкажеш история. Да, а знаеш ли кой е по-добрият начин от това да предадеш посланието си? Освен да разкажеш история? Да. Ми, сигурно да я отсветиш. Точно така, да я отсветиш с усмивки, а именно да разкажеш весела история. Скъпи приятели, тази вечер имаме план, ще се движим по него, но и очакваме вашите въпроси. В случай, че вас ви интересува нещо, питайте. Аз искам, преди да започнем с Чичо Гошо, събрахме ли се вече, ти каквото имаш, даже се и чуваме. Каквото имаш ти да кажеш, докато аз пусна предаването по няколко места да се върти. Каза ли, че това ще е последното предаване за тази година? С това започнах. Добре, окей. Значи няма да го казвам повече. Не го казвай, че това е последното предаване за тази година. Приятели, както знаете, днес ще си говорим за планиране. Обичаме в края на годината, може би това го правим за трета или четвърта година, всъщност, онлайн. Така. Да си говорим за планиране и в две основни направления. Първо, да прегледаме какво се случи през годината. Очевидно беше интересна година. Имаше много неща, които се случиха, много неща, които научихме, и съответно да прегледаме какво ще правим през 2021 година в случая. По планирането има изключително много работа, в зависимост от това кой какви цели си е заложил за бизнеса, кой как приема бизнеса си въобще. Разбира се, стартирайки от това, че сме хора, винаги трябва да планираме първо личния си аспект. Ще поговорим малко повече и за това, ще поговорим малко повече за бизнес планирането. Имаме около 40-45 минути, няма как да влезем супер много в детайли. Целта е да начертаем рамката, която всеки един от вас може да следва. Без значение в какъв бизнес е, разбира се, без значение, че може да излезем и от рамката на брокерите, защото нещата са горе-долу и същи, без много нюанси в ляво и в дясно, но определено, както каза Щелян, ние имаме план за днес, който ще гледаме да спазваме. Има си хаз да говорим за планиране и да нямаме план. Някои ще кажат, нали, в смисъл 2020 година разби на пух и прах всичките ни планове. Истината е, че който има план, много по-лесно може да го адаптира в сравнение с този, който няма никакъв план, и когато има някакъв форс-мажор да се чуди на къде да поема.
Така че плана, без значение колко е предвидим, колко е гъвкав, колко би могъл да бъде приемлив, винаги е вашата основа и точно поради тази причина четвърта година онлайн, ако не се лъжа, но пък над 10 години вече в нашия бизнес не пропускаме да планираме точно поради тази причина, защото сме видяли, че това е едно от най-работещите неща в началото на годината или по-скоро в края на предната година. А какво прави предните 7 години, преди тези 10 години, да, които си планирал? Еми, какво съм правил? Много пък искаш да знаеш какво съм правил. Ден да мине друг, да дойде, да. Убеден съм, че в началото планирането въобще не е приличало. Сега обаче аз искам да прекъсна тази твоя професионална тирада и да ти задам един въпрос. В днешно време искам да задам всъщност въпроса първо към нашите зрители. Скъпи приятели, според вас, кое е по-хубаво в днешно време, да си положителен или да си отрицателен? Ако обичате, напишете сега долу като коментар под това видео. В днешно време, кое е по-добре, да си положителен или отрицателен? Ама отрицателен имаш предвид? Искам просто хората да кажат положителен или отрицателен. Много ще ми е интересно да чуя самите коментари, така че би било, ще се ви благодарен. В смисъл само да хейтиш или само се усмихваш? Не, просто искам да питам хората. Аз винаги съм се интересувал от мнението на нашите зрители, от зрителите на следващото ниво и на банкноти от имоти. Но преди да говорим за някакви банкноти от някакви имоти, искам пък аз да ти задам въпроса според теб. В днешно време хубаво ли е да си положителен или е по-добре да си негативен? Значи винаги е хубаво да си положителен. Така. Да, но е добре да се тестваш негативен. Точно така. Скъпи приятели, ако се чуете защо често не се появяваме на този фон, на което цитирам, пише Be positive or die trying. Die trying. Excuse my English. Be positive or die trying. Yeah, go ahead, man. По-скоро, бъди положителен или позитивен или опитай. Или умри опитвайки се. Или умри опитвайки се. Днешно време не звучи никак добре и поради тази причина ние решихме, че ще правим по-малко видео тук, защото да бъдеш положителен в контекста на COVID-кризата не е никак добре. Ето, тук вече има хитри отговори. Зависи да си положителен винаги, положителен, чудесно. Желая, искам, приятели, да сте положителни в смисъл на състояние на душата, на енергията, на фокуса си, но не е да сте положителни на COVID-тестове. Та в тази връзка някак си не е добре да си положителен и да опитваш, умирайки. Да станеш положителен. Аз много харесвам този слоган и искам лекачко да го променя. Скъпи приятели, тази вечер съм приготвил една изненада за вас с Чичо Гошо. Смираме нашият позив, а именно. Be positive and test negative. Така че, скъпи приятели, бъдете положителни, но вашите тестове винаги да бъдат отрицателни. Тест негатив, stay positive, положителен, положителните отрицателен за отрицателните. Това е готино, това е доста адаптивно, между другото. Да. Положително отношение към живота и с отрицателен PCR тест. Точно така. Окей. Okay. Скъпи приятели, както виждаме с моя скъп приятел, дистанция, метър и половина. Винаги е забавно, но нека да минем към сериозните неща. Аз съм метър и половина само от екрана. Още по-добре. Така ще имам вниманието на всички готини хора. Скъпи приятели, предполагам, че сте чували за банкноти от имоти. Ако не сте, Жоро сега ще ви обясни с две думи какво е банкноти от имоти, докато се подготвим с една конкретна статистика. Басе на хауника. Мисля, че той е водещия на банкноти от имоти, аз трябва да обяснявам. Искам да видя колко разбираш този проект. Приятели, знаете, че стартирахме проектът наречен банкноти от имоти, от които вече са заснети 7 епизода. Това, което имаме удоволствието да изживяваме с този формат, е супер позитивна обратна връзка. Ето, отново сме на позитивна вълна, но както се разбрахме, трябва да сме позитивни във всичко и съответно негативни в тестването. Супер позитивна обратна връзка от хората. Очевидно пазара или медиите, които консумираме, или съдържанието, което консумираме, е имало нужда от такъв тип формат, защото възприемането му е на много добро, на много високо ниво. Вече от тук нататък, нали, експертизата на Байщил е на хипервисоко ниво, от гледна точка на това, че хората постоянно влизат в много високи суперлативи за конкретиките, за темите, за това какви въпроси се обръща внимание, за качество на гостите, защото в крайна сметка не трябва да забравяме, че качеството на едно предаване е пряко свързано с качеството на гостите и с качеството на въпросите, които се задават вътре, а пък нашия гуру на въпросите очевидно продължава да дига ниво. Дигаме го ниво всички заедно. Искам да съвсем искрено да се похваля или да споделя чудесните новини с вас, че само за 7 епизода на Банкноти от имоти, първият български подкаст, който е насочен изцяло
към темата инвестиция в недвижими имоти на територията на България, представяйки конкретни примери или специалисти от сфери, които обслужват инвеститорите, само за 7 епизода ние постигаме уникални резултати благодарение на екипа, от който си част и ти. А именно, в Apple Podcasts ние сме на номер 1 и на номер 4, а именно от най-слушаните епизоди в категория бизнес. Това са най-слушаните епизоди въобще в цялата категория, на български, на английски, на испански, на виетнамски, на всякакви. Епизод номер 1 по слушаемост в целия Apple Podcast в България е епизод номер 7 с Бисер Боев. Чудесен, супер практичен епизод. И номер 4, това е впрочем... Много хвалят. Епизод с Бисер Боев много хвалят. Първият ни епизод с Ивелин Михайлов. От инвеститор до собственик на имоти за милиони левове. А другото, което ние сме на пето място в класацията на най-слушани епизоди за всички категории. Тоест, абсолютно всички видове подкасти в Apple Podcast, ние сме на пето място в категорията за най-слушани епизоди, тоест епизод номер 7 е на пето място. Номер 12 сме в чарта за най-слушаните подкасти като цяло. И разбира се, постоянно се стараем да вдигаме нивото, така че ако не сте слушали и ако темата ви е интересна за инвестициите в имоти, следвайте ни, намерете ни на investia.bg/podcast. Нещо надува се с тази. Надува се много, защото прилича на твоята. Другото, което е много важно, понеже по различни формати и имаме различни формати, имаме различни платформи, по които споделяме информацията. Един бърз апдейт, който ще ви даде Георги в момента, защото ние получаваме постоянно обратна връзка. Благодаря ви наистина за многото лични съобщения, писма, имейли, коментари. И понеже осъзнаваме, че на едно, в една социална мрежа, тук, да речем във Facebook, ние пускаме един материал, а в Instagram е друго, а в YouTube трето, а в блога четвърто, някои неща, които да ви каже Георги, защото по различни начини комуникираме все ценна информация и ако ви е по-удобен някой от тях, което ще ви кажем, може да се запишете, за да получавате нещата, които ви интересуват, на темите, които ви вълнуват. Кирил казва, а така, похвалете се. Кирил, наистина е огромно удоволствие и то е по-скоро малко или много сме задължени да дадем обратната връзка за тези неща, които се случват, защото в крайна сметка ние всичко го правим заедно с вас и няма как да се хвалим, че подкастите са гледани и слушани, ако не сте вие. Така че наистина искаме да го споделим. Това е една синергия между създатели на някакво съдържание, аудиторията, която пък консумира и намира стойност, защото ключа е в намирането на стойност. Но се връщам към това, което казваш, Лян. Извън темата за банкноти от имоти, много добре върви канала в YouTube, знаете, канала Ещелян и Георги. Изключително позитивно развитие и там много добра аудитория се заформя. Вече гониме 3000 сабскрайбера. Много също смислени коментари, задълбочени коментари, затова казвам добра аудитория, коментари, които... Това стават по-хубавите коментари, да, отколкото във Facebook, да. Без да обиждам, разбира се, аудиторията ни на Facebook. Но очевидно там хората търсят диалог. Има целенасоченост, има конкретика. Да, съм забелязал, че на някои, особено хората, които за първ път виждат, има изключително много хейт и той е на принципа да кажа нещо вместо да кажа, за да науча, да докажа дали моята теза е вярна, да оборя чуждата. По-скоро, нали, хейт, какъвто е там. Да, в Facebook достигаме, чисто като алгоритъм от социалната мрежа, достигаме до много хора, които, както кажеш, не виждат за пръв път и виждайки сцена, всеки иска да се изяви. Докато в YouTube имаме повторяемост и реално си говорим с едни същи хора, с които вече буквално работим на ниво аргументи и в дълбочина, влизаме в темите. И въобще е много добре се получава YouTube, така че ако някой не следи YouTube, комуникацията, диалозите, коментарите, материалите, които публикуваме там, може да го направи, със сигурност няма да съжалява. Друго нещо интересно, което се развива в момента е Instagram, това е корпоративният ни акаунт в Instagram. Разбира се, не малка част от нещата са и на нашите профили със Щелян, но специално корпоративният акаунт на Primo Plus в Instagram е много добре фокусиран в момента на синтезирана информация. Тоест, ако някой не може примерно да гледа един епизод цял в рамките на един час на нивото или на банкноти от имоти, в Instagram, в Story Feed и в News Feed, който е на стената ви, постоянно излизат в супер специфични формати, специално за мрежата Instagram, различни видове съдържания, които можете буквално с секунди да вземете нюансите от определен формат, от определено видео, от тема, която сме засегнали, статия, която сме писали, част от ежедневието ни. Така че ако сте в Instagram и имате навик да го отваряте, задължително
Последвайте корпоративния акаунт на Primo Plus ежедневно, буквално. Имаме специален човек, който се занимава с това нещо, за което му благодарим. И много положително се развива акаунта също там. Не трябва да пропускам и седмичните бюлетини, нюзлетерите, така наречените, които излизат и от Investia, и от Primo. Мисля, че в смисъл, вече има достатъчно обратна връзка, с която можем да дадем реална оценка на нюзлетерите в насока иновация. За стойност, окей, нали, защото малко или много, горе-долу съдържанието ни знаем до каква стойност може да, каква стойност предава на хората, но и от гледна точка на иновация, т.е. стандартният бюлетин, стандартният нюзлетер е информативен. Това, което ние се опитваме да правим с тези нюзлетери, е буквално включително да предизвикаме аудитория, да смиламе много голямо количество съдържание в рамките на малко време, за да може да пестим време, да селектираме конкретно кой какво да прочете в зависимост от аудиторията. Много са добри. Двете регистрации на двата нюзлетера може да ги направите на двете страници, investia.bg и primoplus.bg, като намерите полетата за регистрация за нюзлетерите. И май това исках да кажа. Имаш да още нещо? Много е важно всъщност и нюзлетера в Investia, който е веднъж на две седмици, който е толкова наситен с информация. И аз точно това зареждам в момента като обратна връзка. Има и предвид, че нюзлетерите ни са всичко между 30 и 45% са ниво на отваряне. Open rate, супер. Тоест open rate е много висок, имайки предвид, че все пак това е нюзлетер, който може да влезе и в спам, може да влезе и в повечето хора. Въобще не ги виждат заради това, че отиват в други пощи. Така че по много различни канали споделяме ценна различна информация. Нещо, което е важно, което сме разбрали, че ви интересува вас. Можете, ето ви някои идеи, в които да се образовате допълнително, защото в днешно време качествената информация е сила. И говоряки за това, имам един въпрос към вас, преди да преминем за анализа, към анализа на 2020 година. Моля ви, опишете кратко с едно изречение или с една, две, три думи. Какво представлява за вас и как бихте характеризирали заминаващите си 2020 година? Още веднъж. Това ще е интересно, да, така ли ще говорим за 2020. Сега под коментарите. Защо? Защото ние искаме да ви кажем някои неща за 2020 година. Ти, Жоро, как оценяваш 2020 година и всъщност на фона на това, което ни сполетя, а именно тази изключително голяма здравна, хуманитарна, икономическа, пандемична вълна, породена от COVID-19, как я характеризираш ти 2020? Ще ти отговоря веднага, само понеже виждам Николай Дюлев задава въпрос, просто да напомня на всички зрители, задавайте въпроси, всичко, което е свързано с старата година, с новата, с планиране, с пазара на емоции. Интересен, между другото, въпрос от Николай, така че задавайте въпроси, за да предвидим време малко по-рано от предварително, за да не и удължаваме много формата. Тък, връщам се на 2020 година. За мен лично имаше няколко различни аспекта, в които може да гледаме 2020. Това, което е най-близко до мен и което винаги отговарям, защото нали, вече в края на годината на няколко пъти ми се случва да отговарям на този въпрос. За мен това беше затвърждаване на бизнесите и на хората. Тоест, какво имам предвид? Ако примерно един бизнес се е развивал преди COVID иновативно, той в момента ускори иновативността си. Ако един човек е бил страхлив преди COVID, той в момента затвърди страха си. Ако един човек, предприемач, търговец, няма значение, е бил пробивен преди COVID, той в момента затвърди пробивността си. Тоест, включително го използвах и на конференцията в УНСС, като бяхме там. За мен COVID беше лупа. И просто се зумнаха определени процеси, компании, бизнеси, хора, стратегии, политики и така нататък. Нали, да не говорим, че той просто направи много хора по-силни и много бизнеси по-силни. Добре, дай да говорим малко от бизнес гледна точка. Ако искаш, може да споделиш, да, 2020 година лично за теб, как ти се отрази. Но всъщност на фона на цялата тази мизерия, която буквално ни заля заради изключително голямата драма на загубени човешки животи, на загубени работни места и всичко, което можем да говорим за това. Кои бяха всъщност за тебе плюсовете на 2020 година, чисто професионално? И реално в нашия сектор, в бизнеса ни, на нас като предприемачи, какво можем да изведем, което може да ни каже, въпреки това, това беше една чудесна година? Да, може би, ако трябва да погледна от... Аз реално през цялата година търсех само плюсове, ако трябва да бъда честен. Но едно от нещата, които през цялата година виждах, е, че... Позитиви имаш предвид. Позитиви, плюсове. Равно, да, всичко. В едни определени видове. Да, да. Чукам на дърво.
на глава. В един момент годината, може би през цялото време, едно много важно нещо за мен, което имаше, беше, че ми се случваха много неща на забавен кадър. Дали защото просто наистина голяма част от бизнесите решиха да забавят, решиха да спират, решиха да просто да сменят ритъма, да сменят темпото. Това много, много го говорихме през цялата година, знаеш, тук при нас в нашите екипи, че в един момент, в който средната скорост на пазара е забавена, ние трябва да дигнем скоростта си. По простата причина, че тогава, ако ние дигнем с 30%, реалният ефект е 100-150-200%, просто защото целият пазар като цяло е забавен. Добре, можем ли да изведем някакъв мини процес, който в който да облечем нашия опит и да кажем, когато ни залива вълна, която иска да ни удави, кои са конкретните стъпки и начин на размишление, респективно след това действията, които да ни помогнат да дишаме, па макар и под вода, за кратко, за да можем да спечелим време да се измъкнем отгоре. Тоест, в една такава кризисна ситуация, според теб, през какви етапи трябва да мине човек, за да го има след това? Най-първото определено е селектирането на информация. Тоест, това, което каза ти, тази мизерия и така нататък, тя е факт, тя е навън. Въпросът е, че ние трябва да изберем дали да заживеем с нея, дали да я слушаме, дали да я сънуваме, дали да ставаме с нея, да лягаме с нея и така нататък. Това е първото нещо. Тоест, на първо място много трябва да внимаваме Селекция. За това какво консумираме. Вижте, ако ние едеме лоша храна, очевидно е тялото ни няма да бъде толкова добре, ако едеме хубава храна. Ако ние спортуваме, ще се чувстваме много по-добре, отколкото ако не спортуваме. И за съжаление го знаят само тези, които спортуват. Не спортуващите не могат да го разберат. Ако ние се нахвърляме с кал и излеем една кофа кал върху себе си, ние ще бъдем кални, мръсни. Ако залеем кофа вода, ние просто ще бъдем мокри. Така че първото нещо, което можем да кажем като съвет за 2021 година, е много внимавайте каква информация вкарвате тук, защото тя оформя вашите мисли и се завърта и излиза от ето тук, а обикновено ето тук е свързано и с съответните действия. Така че, когато има криза, абстрахирайте се. Криза е имало, има и ще има. Пандемични ситуации ще има, които ще се повтарят и вече се заговори за цикличност, за нещо, да, което ще стане за 3-5-7-10 години. Затова този модел е много важен. Наистина, той не е синтезиран. Той е по-скоро в момента ми дойде като въпрос извън сценария, иска да опитам Георги, но много внимавайте откъде и как консумирате, защото един от най-добрите съвети, които дават топ специалистите, и аз лично, и Георги го потвърждаваме от личен опит, е средата, в която се намираме и информацията, която консумираме. Ако имаме негативизъм около нас, ние ще станем негативни. Правих едно видео, може би 10 дни буквално след извънредното положение, трябва да видя кога е. Силно е било към 20-25 март, нещо от сорта. Е, че другото полезно нещо, което веднага в момента трябва да направим, е да срежеме всякакви неща, с които сме обградени, но говоря за материални неща, за да видим как се чувстваме емоционално, защото има много голяма логика да ги загубим, нали, в една такава ситуация. Обаче, ако предварително си ги срязал, т.е. симулирал срязането и си представиш живота без тях всъщност, когато вече влизаш в битката, ти си много по-освободен, защото имаш идея кой е най-лошия сценарий и въпреки това вие ще си жив, че си емоционален, че си усмихнат, че си енергичен, че си здрав, че се движиш, че и така нататък. Тоест, ако реално загубим, защото хората какво губят в една такава ситуация? Екстрите. Нали, не дай си Боже вече, нали, нататък. За съжаление, да, губят много повече. За това казвам, нали, на повърхността са екстрите и хората основно се депресират. В началото се депресираха от това, че лайфстайла им ще изчезне. Да. И ако просто се отделиш от него мислено, тогава много по-освободено можеш да влезеш и тогава имаш много по-голям шанс да не ти изчезне лайфстайла, просто защото се бориш за него, вместо да се гипсираш. Всъщност, ако трябва да преведем и да изградим един мост от казаното за тази информация и начина, по който интерпретираме, това е изключително много влияе на работата ви. Как първото, което е на настроението и на желанието, с което ще ставате сутрин, независимо дали кризата следваща е икономическа или здравна, или отличен, или от обществен характер. Много е важно да знаете, че ако имате информация, която постоянно ви натиска надолу, то нормално да ставате сутрин зле, т.е. трябва да търсите поводи да консумирате положителни неща. Не означава, че това е розов фон или по-скоро, извинете, розови очила, които да ви карат да се чувствате сюрреалистично добре на фона на смързаваща обстановка навън, но трябва да мислиме трезво, защото това ще ни помогне ние да се фокусираме върху творение в работата, а не върху постоянното изчакване и консумиране на негативна информация, която впрочем медията по този начин влияе. Когато най-лесно се продава и се контролира някой чрез страх. Така че ако ние се подадем на този страх, ще ни тръгнат и резултатите надолу.
Сега, преди да ми кажеш малко повече за другите плюсове, които можем да изварим от 2020 година, кажи, сега ще прочета няколко коментара. Някои от коментарите, които са Николай Дюлев пита, какво мислите за цените на имотите в Турция, 100 квадрата 50 000 лева. По темата, която задавахме, стрес тест, това е Анна Мария Петрова. Неделчо Андреев казва, противоречива и интересна. Слави Славов казва, една динамично променеща си година, която ми помогна да стана по-адаптивен. Разбрах също, че не трябва да се чака, а да се действа чудесна. А Илия Илиев споделя, предизвикателна, мотивираща, на моменти ужасна, отсяваща. Жоро, това, което ти каза сега преди, изчеш коментарите и това, което Слави казва, че не трябва да се чака, а да се действа. Нали, аз много обичам да сравнявам спорта с бизнеса и тениса с бизнеса. Всъщност, движението на удара в тениса винаги е с крачка напред вътре в корта. Нали, колкото повече крачки направиш назад, толкова повече те затиска топката в случая, нали, ситуацията, кризата и така нататък. Затова трябва крачка напред. А ако трябва да използваме друга метафора, съвсем нормално е кризата да ни върхлити като Антони Джошуа и Кобра Пулев. Но е много важно да след някой друг нов даун да не изпаднем в нокаут. Това е проста причина, че има начин ние да противодействаме. И наистина в бокса можеш много добре да се отбраняваш като отстъпаш назад, дали е с лява или дясна крачка, ляв или десен. Има начин да използваме, разбира се, вълната, която ни е хванала в момента на боксова тема. И всъщност за пореден път забелязах колко раздвоено е нашето общество, независимо дали харесвам мнението на другите или не. Имаме много сериозен проблем. И аз лично смятам, че имаме все повече задълбочаваща се криза на морала и на етиката. И най-вече на това какви герои избираме да олицетворяват България. Но не ми се изкача в тази тема. Да. 2020 година други ползи, които ти изведе за бизнеса хора. Да, много хубави неща тук. Имаше адаптивност при всички положения. Но пак казвам, той може би каквото и да кажа, ще се върна обратно към това. Хората, които реагираха адекватно на тази криза и бизнес, които реагираха, по принцип бяха склонни да го правят. Дай ми пример за адекватна реакция. За това, което казвам, увеличаваш иновация, увеличаваш агресия и скорост. Пример за иновация в нашия адаптация. Бизнес. Ми, иновация беше, нали, да онлайнизираме всички. Скъп, приятели, да не си накъсвам мисълта. От онлайн на онлайнизиране. Има интересен корен по средата. Простете ни лайк сме все пак така. Има интересен корен. Т.е. да дигитализираме. Определено, да, дигитализирането ясно. Аз имах преди да излизаме онлайн с срещи с клиенти. Онлайн огледи. Включително, нали, примерно, прехвърляне на всякакви видове. Онлайн екипни срещи. Да, да. Онлайн документация. Затова е онлайнизиране. Така че това е една иновация, която много фирми бързо се адаптираха към нея, приложиха я веднага, смисъл, знаеш при нас тук, че бяха някакви светкавични реакции. Ние го видяхме, че идва далеч. Ние още януари заговорихме с теб. За да, това, всъщност, прав си, да. Тук колегите, нали, януари, между другото, ни се чудиха, що така отваряме толкова активно темата. То си беше, между другото, заслугата на Щелян, защото аз реално не се бях задълбочил толкова много, обаче. Истината е, че за нас лично влезнахме доста подготвени в много аспекти, което ни помогна много бързо да кликнем на нужните промени. Така че адаптация, иновация в насока дигитално пространство и онлайн преоформяне на бизнеса, мисля, че е един много реален конкретен пример. Докато говорим за това, ще ми е много интересно на всички, които ни гледат на живо или ще гледат на запис. Споделете като коментар под това видео. Какви мерки предприехте вие, за да може да завършите годината силно? Тоест, когато кризата удари, какво направихте, за да върнете пулса на бизнеса си, независимо дали сте били собственик или сте собственик или сте служител в дадена компания? Какво направихте вие, вашата компания, за да може да оптимизирате, да вземете най-доброто и най-вече да не се предадете и да не изчезнете? Напишете с някои изречения. Ще ми е много интересно, защото ние постоянно се учим и в интерес на истината много се учим и от хората, които ни гледат, защото това са хора, които имат какво да ни научат в различни сфери. Интелигентна е нашата аудитория, ние го казвам, за да правят четки, защото наистина краставите магарите се надушват през 9 поредни, но събираш се с такъв какъвто искаш да станеш. Така че, напишете като кратък коментар, виждаме, че има други въпроси на тема имоти, затова след малко ще сменяме темата. Можем да добавим друго според теб за това, какви ползи ни донесе 2020 година. Да, наистина за... Може би да сменим малко ъгъла перспективата на нещата, по който приемаме бизнеса, работата си, света, живота си и така нататък. И всъщност да видим, че живота е толкова крехък и че е много по-добре да се фокусираме дългосрочно върху важните неща, отколкото постоянно да търсим причини да наречем живота си крехък и за които да се оплакваме, за които да се хванем само и само, за да има липса на отговорност и липса на действие.
защото много ясно ни се показа, че колкото и да се опитваме ние да си намерим причини, винаги някой ще ни сипи много голяма причина нещата да се прецакат тотално. Точно така. Нещо, което е много важно, ние като компания успяхме да използваме тази криза, да направим екипа ни още по-сплотен, още по-задружен. Това се прехвърли или оттам започна в личните ни взаимоотношения. Знаете, че когато има криза и когато хората имат обща цел и има тази култура, се хващат заедно, ръка за ръка, буквално през цялото време, ние заради кризата от всичките колеги и брокери, които са десетки в офисите, имахме само един единствен човек, който си тръгна и той си тръгна още преди пандемията, защото смени бранша и отиде да работи в тотално друга сфера, но ние работихме с хората и всички, които имаха желание, останаха. Така че използвахме го и наистина направихме екипа ни още по-сплотен. Другото нещо, което е много важно, в особена криза виждаш дупките, които, от които тече вода и в нормални условия не би трябвало да потопят кораба ти. Но когато има една криза, която не знаеш колко дълго време ще продължи, почваш да наблюдаваш всеки един процес, за да видиш дали тази дупка може да бъде пирона в ковчега ти и чрез нея да прелее кораба ти. И ние станахме, въпреки че имахме доста добра фискална политика, станахме още по-дисциплинирани в бюджета и ще видите малко по-късно, че един от съветите, който ви даваме за 2021 година е свързан точно с това. Така че много позитиви можем да извадим от това. Категорично ние повишихме резултатите си за второто и за третото тримесечие на базата на предната година. Оптимизирахме, направихме много неща, но на първо място не се предадохме и ясно комуникирахме с нашите колеги, нашите партньори, нашите служители, нашите доставчици. Ясно, когато имаме някакви трудности, какво ни очаква, какво ще се случва, защо и какво правиме. Тоест, открита комуникация и да има ясни очаквания от всички, включително и клиентите, независимо дали те купуват, продават, нямат или отдават. Така че все още очаквам от вас, напишете какви действия предприехте, за да може да се спасите, за да може да подобрите компанията си, в която работите или която управлявате, или чието собственик сте. На нашите е интересно да чуем конкретни практики. Окей, добре, кажи ми един бърз анализ на 2020 година като пазар с две изречения. Много интересен. Аз като бях в там след 10 април някъде в нова телевизия и това обяснях, че ако изключим негативния ефект, който е навънка при хората и смъртни случаи и така нататък, пазара супер интересен, нали, малко се чувстваш като зад някакво Nintendo или на PlayStation. Но горе-долу нещата бяха почти ясни още в самото начало и ние го говорихме, знаеш. Беше ясно, че предлагането ще намалее. Беше ясно, че търсенето няма да се коригира кой знае колко много, защото банките не заявиха категорични позиции, че ще променят политиката си, а всеки знае, че те са огромен катализатор на търсенето и на активността на пазара. И в крайна сметка уравнението показваше ниско предлагане и сравнително средно или даже високо търсене, което говори за стабилен пазар и нали, включително никаква логика за спад на цените. И то така се получи, смисъл до края на годината. Цените бяха стабилни. Много хора бяха учурени защо цените не паднаха, а на места дори се вдигнаха. Защо дните, в които един имот се продава, не се удължиха драстично, напротив, на места се скъсиха. Първото, което е, никога не можем да говорим за един пазар, когато говорим за България. Това е в рамките дори на един град. И за град, да. Са различни пазари, защото всеки един квартал си има своите пулс и своите очаквания на купувачи, продавачи, наематели, наемодатели. А впрочем, вчера излезе една много интересна статия, написана от менеджера на отдел найеми, Стела Михова, която е огромен фурор. Да. Буквално за по-малко от 12 часа предизвика 65 000 четения в money.bg, а именно поевтиняха или поскъпнаха жилищата. Анализ на сегмент найми правихме много хубав. Да. Беше прокопирана от водещи медии, от инвестор, от Imotinet в нашия бранш. Видях, че в Сега, в други медии си го направили. Но когато говорим за пазари, говорим за микропазари и говорим за конкретика, така че много трудно можем да анализираме, но наистина много хора бяха учурени защо на места цените не паднаха. Имаше корекции, разбира се. Голяма част от хората не осъзнаха, че тези имоти, които индикираха по-ниска цена, са обикновено тези имоти, които бяха сериозно надути като. Да, и те реално смъкнаха цената, за да се реализират. Имаше на принудените, на хората, които трябваше да продават, на мотивираните продавачи или наемодатели, цените паднаха. Но не беше масово. Не беше масово. Много хора изтеглиха офертите си. Това е създали един вакуум.
процента на продавачите, които изтеглиха имотите си, беше в пъти в сравнение с процента на купувачите, които изтеглиха търсенето от пазара. Mm-hmm. И това сработи с обратния ефект. И това се опитваме да обясним на хората. Въпреки че някой казва, че ние надуваме балони. Не, ние не надуваме балони. Надуваме тези, които ги плащат. Ние, нашата работа е да, когато продаваме, да изкараме един имот на пазара по възможно най-добрия начин, с най-добрия маркетинг и да направим възможно най-добрата сделка за нашия клиент. Точно обратно трябва да направим, когато сме купувачи. Така че на едното място да борим се за по-висока цена, но на другото място се борим за по-ниска. Тоест, нали, нещата постоянно са нагоре-надолу. Така. Тази година имаше, между другото, може би най-много фрапиращи случаи за сделки, които, нали, включително ние като хора, които сме всеки ден на пазара, не можем да повярваме, че се реализира на така сделка. Обаче тук какво се получава? Ми, даже не говорим за дефицит на предлагане, буквално говорим за единични или единствени имот в район, и който просто купувача, той трябва да купи и отива и казва, ми не ме интересува цената, защото аз трябва да купа тук. И край. В един момент то просто хората, няма предлагане. Хората предпочетоха, които купуваха с инвестиционна цел или с повече на събрани пари, да платят малко повече, защото нямаше качествени и много на брой имоти, но да имат имот, който да почне да генерира макар и по-малко доходно в сравнение с преди 6 месеца или една година, отколкото парите стоят в банката. Защото ти като погледнеш, ако парите ти стоят една година, ти имаш много по-сериозен ефект, ако ги използваш, отколкото ако стоят там. Пропуснати ползи и лихва и евентуално някакви такси за поддръжки и така нататък. Докато ако ги сложиш дори в ниско доходен имот 3-4% и половина, то тогава това е по-добре, защото поне се пазваш от инфлацията, те работят тези пари. И някой казва, окей, готов съм да купя сега с 2-3-4-5% над тази цена, която смятам за окей, но поне искам да вкарам парите. Добре. Не работят и почвам да работя с актив, който във времето ще расте, иначе те ми се топят парите. Аз съм изключително така натъжен от, простете ми, но ще бъде много искрен, от сравнително ниската финансова култура на българина, масово българина, е, когато иска да инвестира, не е новина. Да. Но му обръщам внимание не за да предизвиквам негативни коментари, да си привличам допълнително хейт или да обвинявам някога, да обърна вниманието и да хвърля светлина върху тази тема, че инвестирането не е само единствено в недвижими имоти, приятели. Нали, аз като човек, който от последните година и половина-две активно се занимавам и развивам тази част на бизнеса, ние с Георги, първите инвестиции бяха 2005 година. Тоест ние много отдавна сме влезли в този пазар. И който въобще не си личи, че се занимава с имоти. Не, никак даже. Да. А искам да ви кажа, че инвестирането в имоти не е единствената опция, но като цяло българина сякаш се държи, сякаш това е единствената опция. Има ли заделен някой лев, го вкарва там. Това е една от причините, поради които пазарът ни е с високи нива, с бързи темпове, защото благата, осигурени от работата, от бизнеса, не се разпределят поравно в различни сектори, в различни класове активи, а основно в недвижими имоти. Много малка част от българите инвестират извън имот. Просто не го разбират. Или ги е страх. Защото имота може да го пипнеш, акцията или биткоина не. До тук с тази тема, набързо някакъв коментар, докато ти си подготвяш да ми отговориш на въпроса, какви са твоите прогнози или по-скоро какво очакваш и как трябва да планираме 2021 година. Междувременно виждам, че Юлия казва трудно, но изляхме доста пулки, са причастни към съдбата на хората, по-земни, по-човечни. Скъсихме дистанцията с колеги и клиенти. Чудесно, вярно е, когато има трудности, човека с човека се сближава, а този, който си гледа само собствен интерес, сякаш се отдалечава и се затваря. Така че браво, Юлия, чудесно казахте скъсяването, защото заедно бяхме в казана и заедно трябваше да си помогнем. Много се радвам. Димитър Иванов, когато затвориха първия път всичко, работех в сервиза, всички се чуихме какво може да направим, за да издържим. Те пък хората решиха да си докарат колите, докато не си ги ползват. И стана така, че по време на затварянето имахме най-много работа. Мерките за справяне с вируса бяха да се редуват хората в сервиза, да не е пълен, много интересен. Ето още един неочакван ефект от кризата, защото хората, докато решиха да изчакват, да не вършат нищо, защото не си свършим нещо, което сме облагали отдавна. Между другото, имаше много бизнеси, които точно се получи обратния ефект и направо дигнаха обороти буквално с 100%. Много бизнеси. А и това е другото за пазара, че много бизнеси се спечелиха от тази криза и продължават да печелят и почват да въртят парите, защото те просто парите от едното място отидоха в другото, а не общо национална всеекономическа криза. Да. Кризите, ако ги сравним сега и преди 10 години, 12, колко са. Абсолютно вече, вярно за цените на имотите и сроковете за продажба. Жоро, как да планираме една по-добра 2021 година в ООП? Ми първо, като имаме план. Какво представлява един план с някакво думи, какво трябва да има в един план?
Аз ще дам от моя гледна точка. За мен много е важно планът да бъде разделен на две, да има личен аспект, да има и професионален аспект, защото на първо място ние сме хора и ако не сме планирали себе си, няма как машини. Да, не сме машини, въпреки че сме машина. Ако ние не сме планирали себе си като човек, много трудно ще може да прехвърлим този човек в бизнеса. И ако искаме да планираме бизнеса и да го подредим, а ние сме хаотични, няма как да вкараме този хаос. Така че на първо време, на първо място трябва да направите разграничение между личен и професионален план и да работите там. Какво е важно в лично отношение, всеки трябва да си прецени, разбира се. Но моята препоръка е да стартирате от здравето си. Здравето го разделяме винаги на три. Първото е движението, второто е храната, третото е това, какво се случва горе в главата, което респективно вече там може да влизаме много в дълбочина, но просто внимайте какви мисли има вътре и с какви хора се обграждате. Това е много на повърхността. Ти колко често си виждал топ брокер, който държи постоянно високо ниво, който е болен, влачи се, смазан, да, депресиран, в лошо физическо и емоционално състояние? Колко често си виждал такива брокер? Е, никога не съм. Няма, няма. Епизодично, да, няма, обаче. Нали, това е си едно да ме питаш колко често си виждал, нали, супер спортист на супер високо ниво са и тези характеристики. Или... Той също просто ние сме спортисти, само че в за да върви двигателя, той трябва да е здрав, т.е. да работи и да има гориво. Така че много е важно да планираме като хора и да заредиме нашето тяло и ум и емоция и сърце с правилната енергия и с правилния фокус. Имам предвид, не го подценявайте, защото е много, много е лесно, много е пред очите ни буквално, обаче много хора го подценяват, защото, нали, те казват, е, аз съм си аз, нали, какво? Обаче всъщност нямате представа колко сме крехки. И съответно пък от другата страна е колко сме адаптивни. Тоест, ако има някакво външно влияние върху нас като емоции, като тяло, като физика, много лесно се получават нещата и може да подобрите много неща в себе си, просто трябва да го направите и да почнете да търсите външното влияние. Храна, движение, книги, подкасти, няма значение, въпросът е, че трябва да го работим. Това е за лично, личен аспект, е това. Професионален аспект, всеки трябва да тръгне от голямата картина и да видите всъщност къде сте тръгнали. И оттам нататък вече да разбиете бизнеса си на различните видове процеси. Като така пак много общо, очевидно всеки един от нас, освен да има своята професия, която е брокер, застрахователен агент или еди какво си, има друга главна професия, ако не знаете, ще ви я кажа, и това е да си търсите клиенти. Така че, когато започнете да планирате, първото нещо е да видите процеса на генериране на клиенти, защото приходите ви са базирани на това с колко количество клиенти ще работите през годината и колко ще бъдат те качествени. Е, тук е много важна една пауза, да. Извинявай. Много е важно, един от, за мен, може би най-важният показател за ефективност и за очаквани резултати в нашия бизнес, във всеки един друг, е броят на уредените срещи, независимо дали са онлайн, по телефона или на живо. Там те са ясен показател за това на къде отива вашия бизнес, особено когато сте в бизнеса с имоти. Броят на уредените срещи, на ангажиментите ви е ясен показател за това какво и как ще се случи след месец или след три. 100%. Ако ние приемем, че сме бизнес с възможности, т.е. ние всеки ден трябва да търсим възможност, възможности са заключени в срещите. Всъщност, ако ние не правим срещи, ние няма как да развиваме тези възможности, респективно, ако нямаме възможности, нямаме бизнес. Това е в частта с търсенето на бизнес. Докато ти мислиш за следващата точка, аз искам да задам поредния въпрос към нашите гости. Горките, умори ги тая вечер, мятам им въпрос след въпрос, те упорито обаче продължават да пишат. Тук там е един-двама, но надявам се, че по-срамежливите сега ще се отпушат. А именно, поредният въпрос, който задаваме ние, Щелян и Георги, е следният. Какво си пожелавате за 2021 година? Независимо дали е в професионален или в личен план. Какво желаете от 2021 година? Какво написахте в писанцето на дядо Коледа? Какво е във вашите молитви, ако не е много лично? Какво си казвате на приятелите, че искате да имате за 2021 година? Споделете сега като кратък коментар. Стандартно хората вече отговарят на това. Искам това да се свършва. Да махна гадните маски и да ми тръгна децата на детска градина и училище. За да може да има въздух в къщи. Напълно разбирам, за съжаление, трябва да се готвим за... Днес видях, че правителството удължава мерките на 31 декември. Почти съм убеден, даже да не казвам, че съм 100% убеден, че и след 31 ще го удължат. Така че стягайте се, здраво, приятели, и маневрирайте според това, което имате, а не си мечтайте. И да бездействат. Затова говорим, че е въпрос на избор. Планът, давай конкретика. Да, докъде стигнахме. Говорихме След търсенето на клиенти, да, другото нещо, което трябва да направим, имаме ги тия клиенти и тази година,
беше много важно да се адаптираме на тема обслужването на клиенти, като тук разграничавам обслужването на две части. Първото е как да ги обслужим така, че да стигнем до сделка, и второто е как да обслужим вече самата сделка, защото двата вида обслужване са тотално различни. Едното е, примерно, когато работим с купувачи, как да анализираме пазара, как да подбираме оферти, как да организираме огледи, как да комуникираме с брокери, как да направим така, че да дадем на клиента точно това, което очаква. И второто е, след като той вече е стигнал до сделката, какво да направим, за да може да го прекараме през целия процес по възможно най-ниско стресовия начин. Много е трудно и много рядко го виждам брокери да влезнат в главата на клиента на тема стрес. Защото ние, нали, правим сделки всеки ден и може да си представим клиента колко е стресиран, когато прави тази сделка. И ние, нали, такива малко... правим го като екип от хора. Да. И ние зад една сделка обикновено стоят 4-5 човека и то половината се невидими. Не е само брокера. Да, това е менеджера му, това е транзакшен координатор, това е адвоката, това е асистента, това са хората, които движат толкова много неща, просто наистина. И точно поради тази причина е много важно да развием, включително в този пазар, при тази пандемия, 2021 няма да е по-различна, да развием чувство на емпатия и да увеличим нивото на разбиране към клиента, за да може той да се чувства все по-комфортно, когато работи с партньор, с професионалист, а не да един вид да съжалява или да се чувства неудобно, че е взел някакъв професионалист, който му се присмива на всички страхове, които той има, или притеснения, или възражения. Така че тук на тема обслужване на клиентите трябва да помислите в частта преди сделката и в частта по време на сделката, какви системи, какви процеси имате, за да може да генерирате добри оферти за вашите купувачи, да имате добър, агресивен, целенасочен, ефективен маркетинг за продавачите и за имотите, с които работите, и след това в момента, в който има сделка, какви системи, какъв екип имате, с какви хора работите, да управлявате сделката качествено, за да може клиентите наистина в края на сделката да са вау! Тук направихме бати сделката, се бати екипа, а не всъщност, нали, най-голямата ми грешка беше, че взех този брокер. На какъв период според теб трябва да планираш интервалите на 2021 година? Ежеседмични, ежедневни, ежемесечни, тримесечни, шестмесечни, целогодишни? Аз не мисля, че бих променил нещо от миналата година. В смисъл това, че сме в нестабилен пазар. Да речем, че никой не те е гледал миналата година или хората са забравили. Да, не, пред факта, че сме в нестабилен пазар, не означава, че трябва да променим периодите, но периодите винаги са били годишен, т.е. правим си годишен план, без значение какво и кой откъде го очаква и така нататък. Много хора казват, че трябва да се планира краткосрочно. За мен това е така, но пък годишният план винаги е, за да имаме една обща рамка, в която да влезем вътре, и оттам нататък задължително месечно, седмична, дневна база. Това е, защото ние ако няма как да направим продуктивна седмица, ако нямаме структура на деня. Какво трябва да има в ежедневния ти план? Ежедневния план на един брокер какво трябва да съдържа? Какви пера? Трябва да търси бизнес. Какво означава търси бизнес? Тоест, трябва да има определено време. Колко на ден препоръчваш ти един, да речем, начинаеш брокер, защото приемаме, че е средно напреднали или опитният вече е с тотално други пара. Начинаеш колко е в първа година. И да речем, да, първите една-две години, колко време на ден трябва да отделя за търсене на бизнес. Тоест да не му как трябва да преминава. 3-5 часа. Той първо начинаещия брокер, нали, смисъл, тук половината хора ще помислят, че са луди, но за мен този брокер трябва да има 12 часа в работен ден минимум. Минимум. Тоест тук си говорим между 3-5 часа търсене на бизнес и следващите 7 часа обслужване на бизнес. Това ли е първата дейност, която той трябва да направи, след като каже, окей, почвам да работя, след като си свърши сутрешните рутини в личен план. Да, почвам да търси бизнес. А нещо преди това не трябва ли? Къде остава мотивацията, къде остава евентуално чисто настройка? Да, аз по-скоро оставам сутрешните рутини, защото, нали, казваш, като свърши сутрешните рутини, те, за мен лично това нещо е без значение дали съм в бизнеса или съм в спорта или каквото и да е, нали, за мен това е неразделна част от сутрешната рутина. Аз говоря вече чисто практично бизнес насочено, влизаш и огън, но задължително трябва да имаш настройка. Питаме ви, приятели, чакаме вашия отговор на въпросът какво си пожелавате за 2021 година. Представете си, че днес е 31 декември 2021 година. Ура! Има свят! Пандемията е приключила, всички ваксини работят без странични ефекти и вие сте се събрали с куп приятели около вас или сте се останали сами с вашия дневник и започвате изречението. На 2021 година съм благодарен защото или съм е благодарен или съм благодарен от. Споделете ни с някои думи. Много ще ни е интересно да видим какво се пожелавате за 2021. Какво друго трябва да има в плана на деня на брокера? Освен търсене на бизнес. Ами след това обслужването. Работа с клиентите. Добре. Да. Къде стои това, което... обратната връзка към брокери, към клиентите? Отваряме една много дебела скоба, на която искам да грабните в момента мозъка си, ушите си, химикали или боливи,
съществена част от успеха на бизнеса е умението да дава обратна връзка, така наречения follow-up, или да осъществява последващ контакт с потенциални клиенти или с клиенти, които вече са му гласували доверието. Най-честата причина, поради която клиента, и то с право, недоволство от брокера, е защото не знае какво прави неговия брокер. И много често един клиент отива при друг брокер, защото първият не е свършил работа да го потърси втори път, трети път, четвърти път, пети път, шести, седми, осми или девети път, защото... Докато не е ограничително заповед. Моя скъп приятел Чичугошо казва, този бизнес не е спринта маратон и няма нищо лошо да звъннеш пет пъти на клиента с полезна информация за него, а не да му досаждаш. А ако клиент ти каже, спри, не желая вече да говоря с теб, разбира се, това е закон, спираш край, а не да се обаждаш от друг номер или да се правиш на някой друг. Ще ти дам един пример. В последно време в интернет пространството се появяват реклами на хора, които на страници с нулево съдържание, които казват, ние ще купим имота ти. Да, да. И когато всъщност ти осъществиш контакт с тях, ще кажеш, това са брокери, ясно, които казват, може друга да фирма. Го предлагаме. Да. Тоест измама, поредния път, в който имаме подвеждаща информация. Мега зле. Така че, фоллоуапа, скъпи приятели, е една от основните причини да не печелим бизнес или да го губим. Защото много често, дори при нас се е случило. Клиентът си мисли, че брокера нищо не върши, защото мълчи, а той брокера си скъсва дупето от работа, просто забравя да пише репорти или да дава обратна връзка на клиента си. Така че във вашия дневен план, задължително, ако не на ежедневна, то на седмична база трябва да има време за обратна връзка към клиентите, които са ви гласували доверие и към всички, които вие потенциални. Сте да направили първоначален контакт по системката, която трябва да ви изпищи и да ви кажем 7, 14, 21, 28 дни след първия контакт, след втори, трети, четвърти, под коя форма? Ау-ау, SMS, Viber, имейл, картичка, лично посещение, Zoom обаждане или каквото и да е там. Запомнете го това. Добре. Препращам към един много хубав епизод, който направихме на тема follow-up, последващи дейности. Трябва да го потърсите в YouTube, в канала, в плейлиста на следващото ниво. Може би час и половина говорим само за follow-up, там конкретни системи, техники и така нататък, но определено това, ако трябва да стъпим през 2021 година, това ще е една от дейности, които ще ви изкара най-много пари. Как да превърнем Чичо Гошо 2021 година в най-успешната ни като бизнес? Конкретни дейности трябва да направим, освен планиране? С много работа. Друго. Да, толкова много работа се става гърба, бе. Да. Трябва да се работи с акъл, не само с мускули, защото мускулите се уморяват. Вярно е, обаче истината е, че в основата на това е да вкараме много работа. Затова казах, че ако си говорим за начинаещи брокери, той трябва да работи минимум 12 часа. В смисъл, лошата новина е, че трябва много работа, пък много хора искат да търсят шорткът. И това е една от причините, поради които ти знаеш каква е, какъв феноменален е процента, в който хората влизат в нашия бранш и излизат. Излизат и поради много причини, заради това, че не ми се обръща достатъчно внимание или влизат с много грешни очаквания, че нещата ще станат бързо. Да. Нашия свят въобще не е розов, това е една изключително трудна и тежка професия и е възможно най-лошото място за хора, които карат, т.е. чакат нещата да се случат и възможно най-хубавото място за хора, които карат нещата да се случат. Преди малко с теб засегнахме една апокрифна думичка, наречена бюджет. Много хора си казват какво, особено в брокерския бизнес, като не знам, че има, че няма, като знам, че няма сигурност за доходите, да, ми, как така да бюджет, планирам бюджет. Да. Момент, момент, така. Нямаме време да говоря. Можеш да планираш. Разбира се, планирането не е като изпълнението. Може да си някъде близо или много далеч, но поне когато имаш някаква цел, след това можеш да измериш много лесно. Защо не си стигнал, защо се подминал, колко назад си, какви са причините. Но преди малко говорихме за бюджет и бюджетиране. Как бюджет и бюджетирането ще се превърне в една от най-важните думи за 2021 година? Ми бюджета е всъщност основата на всеки един бизнес, на всяка икономическа дейност, не това казва в учебниците. И ако... Много учебници чел. Много учебници съм чел. Продължавам да чета. Да, на 100 години станах и пак чета. Да. Перфектен. И другото, което е пък нали, чисто човешки и практично погледнато, много хора, когато нямат бюджет, се губят. И също той почва гони, гони, гони. Има една много хубава българска приказка, гони Михаля. Всъщност даже първо не знае какво гони, което автоматично пък почва да се отразява емоционално върху натоварване, върху това, че не знае къде се намира, доколко е изпълнил целици и така нататък. Това е от гледна точка на функцията на бюджета да ти показва винаги къде си. Втората функция на бюджета е да ти оформи
нормите на печалба. Тоест, ако пък, нали, примерно постоянно изкарваш, обаче пък харчиш много, защото не си регулирал разходите си предварително, или пък съответно правиш разходи, които нямат необходимата доходност, това също е проблем. Малко като скъсания чувал, нали, ти пълниш отгоре, то тече отдолу. Всичко това нещо се решава от един бюджет. Ние, нали, трябва да направим цяло предаване за бюджет, но идеята е, че всеки един от вас, да, всеки един от вас може да пита Чичо Google, да види основни форми как може да си направи бюджет. Идеята е просто да го имате и да поработите малко върху бюджета си. Къде обикновено изтичат според тебе пари и кои са парата, които са много поценени в един бюджет? Ми, то зависи на какво ниво правиш бизнес. Имам предвид дали си индивидуален брокер, дали си офис, да, примерно дори тези неща включително. Но при всички положения трябва да има оптимизация от гледна точка на това, този лев като го вкарам, къде го вкарвам и каква възвръщаемост очаквам. Тоест ние трябва да следим на всички изхарчени средства, изкарани и изхарчени средства. Каква възвръщаемост има, и да не забравяме, че спестен лев е изкаран лев, особено сега. Едно от нещата, които големите икономисти и финансови консултанти съветват за 2021 е да трупаме кешови резерви, защото в един момент на пазара, и аз съм така убеден, че може да настъпи това време, и то особено когато се дръпне вълната на кредитната ваканция, ще видим какво е поражението и колко от хората, които са поискали отсрочка на кредитите и ипотечни такива, няма да могат да се възстановят и ще излезат принудително или доброволно на пазара, защото това е в световен мащаб, вече се забелязва ръст в щатите на това. Впрочем, статистиката в щатите е, че 35% от хората, които са подали молби за отсрочване на кредита, не успяват да се възстановят и дефолтват техните кредити, а именно техните имоти, които са обезпечени, са пуснати на принудителна продажба и погасяване, защото очевидно банката не може да си ги събере като вземане. Така че едно от най-важните неща тази година е всъщност ние да трупаме кешови резерви, защото има голяма вероятност средата или края на годината да изкочат много добри инвестиционни възможности и хората, които са с кеш, да се, или да знаят как просто вземат кеш, да се възползват. Говоря специално конкретно за имотния пазар, но това просто е една хипотеза. И нейното изпълнение и въплащение в реалността зависи само единствено от това какво ще се случи следващите месеци с икономиката, колко дълъг ще е локдауна и така нататък. Много хубав коментар от Анжи. Анжи, много ти благодаря, че се включваш. Анжи, здравей! Стара приятелка, драго ми да те... Твоят опит е изключително ценен за абсолютно всеки един брокер на този пазар и много се радвам, че оказваш, че ще бъде предизвикателно планирането за 2021 и ме напомняш нещо, което да споделя с аудиторията, и това е, че една от ключовите разлики при планирането на 2021 ще бъде периодите, в които ще трябва да преглеждаме, да анализираме и да адаптираме плановете. Тоест, нали, ако планирането остава по един и същ начин, анализа и адаптирането става на много по-кратки периоди. В смисъл, буквално трябва да си говорим за дни, ако щете, за различен тип проекти, които сте имплементирали в бизнеса, да видите кое не работи. Много по-бързо трябва да вземем решение да се отърваме от нещо, което не работи, и да заместваме с нещо друго и да тестваме, понеже сме на пазар, в който ще има много нововъведения, и затова трябва да сме готови да тестваме и съответно да приемеме с смирено факта, че сме направили грешка и че просто нещо не е сработило, но въпросът е продължите напред. Един от ефектите на 2020 година е, че на емоционално интелигентните хора им повлия изключително добре, а именно им намали егото или им показа какви са хубавите ефекти от това да нещо на егото. Да, и ни направи по-смирени всички нас, или поне тези, които търсим смирението, защото аз смятам, че това е една добродетел, която трябва да ни се пъсва навсякъде. Но говорейки си за бизнес, едно от най-важните неща, които продължава да бъде изключително актуално през 2021 година, или ще бъде, свинете такова, е умението да комуникираш със своите клиенти, не само като генериране на бизнес, а и всъщност образоването им. Скъпи приятели, вие като хора в бизнеса, като хора замесени с тестото на търговеца, независимо дали сте брокери, което е основният ни фокус към момента на следващото ниво, но и примери, които могат да бъдат приложени във всеки един бранш, всяка една търговия, е ясно да комуникираме и да образуваме клиента. Това, че вие правите десетки или стотици сделки на година, не означава, че вашия клиент знае как се правят нещата. Много често хората допускат грешки от незнание, защото по принцип всеки един от нас, всеки трезво мислещ и със съкъла си, прави най-доброто, на което е способен, и взема най-доброто решение, което смята към момента за такова. А липсата на информация определя качеството на решение. Така че продължавайте да образовате писмено, аудио, визуално, който както може лично или масово
да образовате хората, с които работите и потенциалните ви клиенти. Това ще ви помогне изключително много и ще подобри сферата, вашия бранш, индустрията ви като цяло. Говорейки за това, според теб 2021 година с какви методи за търсене и за генериране на нов бизнес трябва да влеземе онлайн и офлайн? Ми не би трябвало да е нещо различно от 2020-та, по-скоро трябва да бъде на много по-високо ниво като качество, да даваме все повече стойност на хората, с които разговаряме, и според мен трябва да бъдем на много по-високо ниво като количество. Тоест, нали, включително ако някой е търсил клиенти на определено ниво, в зависимост от нивото, според мен минимум ръст трябва да е над 20%, ръста на количеството, на агресията, само че агресията за количество имам предвид, а не толкова агресивно към клиентите, абсурд. Поне 20%, има хора, които съм убеден, понеже, нали, говорим постоянно с всякакви брокери на пазара, които трябва да удвоят. В смисъл, трябва да бъдат на 100, буквално, на 100% ръст. Но при всички положения трябва да се обърнем внимание на дигиталната среда, определено. Защо? Защото просто хората са тук, не заради друго. Ти каква пък е разликата сега и преди 2 години? Защо пък хората са повече дигитализирани в дигиталната среда и трябва да насочим повече уменията си там? Защото няма друго какво правят. Много просто. Хората са все повече на устройствата си, защото ограниченията ни навън са все повече и повече, поне към момента. Като виждам какви зверски рестрикции се задават и се въведени по цели стати в Европа. Следващите 3 до 6 месеца е така. Хората, вниманието на хората е главно в тези устройства ли, дори там, където ни гледате. Да, вече, така че средоточете по-голяма част, но бъдете различни. Давайте стойност, не крещете, купете от мен. А, стойност. Днес ми звъни една дама, на която дава телефонния си номер. Разбира се, тя ми каза своя казус, имотен казус, инвестиционен казус, и накрая на имейла си ми пита какво ще се струва, разбира се, тази консултация. Аз се обясних, че тя ще ми плати с най-скъпата валута, а именно валутата благодаря. Днес ми звънна, задавах и някакво въпроса, разкрихме всъщност нейните цели, задачите, които си е поставила. Дадох и много интересни теми на разговор, разбира се, казах и какво трябва да направи, поставих и задача, ако иска вниманието ми следващия път. Отделих и време, но образовах. Аз не продавах моите услуги, въпреки че тя говореше за имоти и за инвестиции. Накрая на разговора тя се чувстваше с много по-голяма яснота и реално погледнато имаше вече план. Така че продължавайте да го давате това, което се нарича професионализъм. Хубав. Добри практики, добри примери за дигитално присъствие. Гледайте какво правим. Чудесен съвет. Гледайте какво правиме. В смисъл, ние ли го правим тайно? Да. Нали, всички знаят какво правим. Пишеме стати, снимаме видеа, правиме блогове, нюзлетери, подкасти. Какво му се викаше на онова, там, където събираш хората. Не семинари, ами вебинари. Да, това е. То просто трябва да си там. Трябва да виждат хората и трябва да даш стойност. Забелязали ли сте, че много често възраженията на вашите клиенти се повтарят? В нашия бизнес има 5-6-7, които са най-често срещани. Ами вместо да ги обяснявате всеки път на вашите потенциални клиенти, било то купувачи, продавачи, наематели, наемодатели, инвеститори, ми вземете да направите един вебинар, един наръчник, едно видео, една статия, която описва 1, 2, 3, 5, 6 или 7, 8 отговора на най-често срещаните възражения. Хората му викат фак. Да, хората му викат фак. Най-често задавани въпроси. Да, frequently asked questions. Excuse me, thank you very much. Много сериозно английски. Аз като чуя congratulations, ти спираш да говоря на английски. Да, и в този случай вие можете да си спестите, като създадете видео, което междувременно отговаря на въпроса на 40-50 или 100 човека, или всеки път, когато това се случи, независимо дали спорът. Впрочем, много често има такива спора. Що ползвам брокер? Това какво направя с цената? Или въпросите, които ги интересуват вашите клиенти, запишете. Всичко това може да е съдържание. Където видите някъде, това е. Някой имот или каза, някой имот или каза, бум, слагайте линк към предварително създадения материал. Видео, аудио, файл. Ако не искате да сте пред камера, пишете. Да, много е важно. Не е задължително да сте пред камера, просто пишете. Правете статии, наръчници и така нататък. Напишете една малка електронна книга, 10, 15, 20 страници, разпространявайте безплатно. Правете нюзлетър, правете това, което ви казахме в самото начало. Присъствайте, защото днешно време хората имат нужда от все повече авторитети, на които да се осланят, на които да се доверят. Защото в публичното пространство се появяват все повече шарлатани. И със все по-голямата простащина, която расте в тази държава. Но искрено се надявам в един момент да спрем да растем и да слезем надолу, което зависи от нас, не простаците. Хората търсят готините, професионалистите, хората, които наистина биха им помогнали. А не, дай да вземем парите, а оттам нататък прави са ти.
Така че ако докажете, ако сте първо такъв човек и ако докажете на вашата аудитория, ще спечелите бизнес най-вече заради това, което сте и респективно професионализма. Защото Янжи помни, един много умен човек, Кристиан Новодни, ни учеше. Всъщност коригираме дали не беше Гил Страндер. Сега ще кажеш. В бизнеса трябва да си добър човек и добър професионалист. Това е формула. Да си добър човек и добър професионалист. Не само добър професионалист или само добър човек. Да. Okay? Жор. Много е важно, да. Много е важно наистина тези добрите практики постоянно да ги пропагандираме. Бяхме на една конференция заедно с председателя на НСИ Добромир Ганев и той го казва, нали, добрите практики на пазара са повече, защото говорихме за лошите практики и за всички там въпросни шамо фирмички. И коментираме, да, повече са добрите практики, но много малко говорят. Просто трябва да говорим повече. И да, и това е много важно. Когато постигнете нещо добро, когато промените някоя нечия човешка съдба или просто направите средата ви по-добра, споделете го, не защото се хвалите, а защото забелязвате ли, че все повече се споделят лошите новини. Все повече добрите хора с добрите примери остават настрани или не достигат. Всеки един от нас е медия чрез Facebook профила си, LinkedIn акаунта си или канала си във Facebook. След това. Просто споделете добрата история, за да запалите ентусиазма в някой друг. Той да го сподели на стената си и да достигне до повече хора. Някой да разбере, че има такава кауза и бум да я подкрепи. Да се вдъхнови да направи нещо, което е отдавна очаквал или не е имал смелостта да го направи. Споделяйте добрите новини в България. Имаме нужда от това нещо, за да покажем, че има много, много, много хиляди, милиони българи, които се опитват да направят тая страна и работата си по-добра, продукта много по-добра. Важно е да повлияете на един. Не е нужно да сте инфлуенсър, за да помагате. Един, край, един. Това е. Никога с Георги не сме се считали за инфлуенсър, въпреки че някой. Ти инфлуенсър, нас не гледат 8 човека. Ай, не, 40. Няма значение. Но дори да са 80. Хиляди, хиляди хора, защото ти знаеш, че Фейсбук смачва вече органичния трафик. Да, факт. Трябва да си плащаш, за да стигнеш до все повече хора. Аудиторията по принцип Фейсбук я намалява, защото има все повече хора, които използват телефона си и все повече искат да им плащаш, за да може да имаш. Да, защото на Фейсбук акциите вече цената им се определя от количество рекламни бюджети, които са генерирали, не от количество гледания на клипчета. И те ти казват, е за това няма да имаш много органичен трафик, плати си, ще стигнем до хиляди хора. Да. Така че, споделете добрите новини и продължавайте. За финал, имаш ли да кажеш нещо друго за 21? Да си ходим. То е ясно. И това е другото. Вместо сме в момента с нашите половинки, да, с нашите жени, с нашите деца. Впрочем, благодаря съм изключително на 2020 година, че ме дари с едно огромно щастие, мен и Ели. И то в най-тежките пандемични моменти София се роди на този свят да е жива и здрава. Тя не даря още повече радост в живота. Така че за мен 2020 година беше чудесна. Независимо, че ядохме с тебе кофа сол, да, беше ми изключително трудно. Беше трудно хората около нас. Но между всичките трудности, които ние виждаме, които ние изпитахме, виждахме всеки ден причина да ставаме все по-добри и по-добри. Много бяхме атакувани, ще продължим да бъдем атакувани. Както в бизнес, така и в личен план. Няма значение. Но има толкова много неща и знаеш ли коя е една от причини, за която аз много си кефа на тази година на всяка една? Защото всяка сутрин си записвам на един тефтер, си пиша благодарности ми за предния ден. Аз изживявам хубавите моменти и си припомням. Всяка сутрин. Всяка. Окей, имам пропуски, разбира се, но си припомням хубавите неща. Направете го и вие. За супер. Финал. Да, тя и това и Анжи казва наистина, че преживяваме уникална и запомняща се година, което е факт абсолютно. За финал, какво? В каква насока? За финал имаме още някои неща, но нямаме време. Какво означава системи за последващите дейности, Жор? Е, нали това говорихме. В смисъл, целият фоллоуап да могат хората да го вкарат в една система, за да няма хаотичност, а да знаят, че няма контакт, който е влезнал от тези възможности, за които говорим. Влиза възможност и знаем, че обгрижваме цялата. И в дългосрочен план, и в дълбочина. Тоест да даваме стойност, да даваме стойност, да даваме стойност. Даваме ви за финал 5 конкретни дейности, които трябва да направите, които са техники и инструменти за продуктивност. Номер 1, анализ на сключените сделки през 2020 година. Там ще видите какъв ви е бил бизнеса, откъде е дошъл, какви трудности сте имали, защото 2020 и 2021 ще си приличат, така че много е важно да си анализирате бизнеса, ще ви дадат, забравили сте го, гарантирам ви го, влезте в дълбочина, ще си припомните супер неща, които са ви полезни. Брой на сделки, комисионни, нето, бруто, процент купувачи, процент продавачи, процент наематели, процент наемодатели от общия брой. Откъде идват? Дайте им измерител. Вижте всеки един клиент откъде е дошъл, къде е отишъл. Вижте средната ви комисионна. Вижте показатели, какво продават. Едностайни, двустайни, тристайни. Повече бизнес имоти, повече жилище. Повече найеми от преди, повече продажби.
Вижте си цифрите, вижте средната ви комисионна намаля или се увеличава. Анализирайте 2020 година. Вижте проблеми и предизвикателства, защото най-вероятно е да се блъскате пак с тях. Единственото ново нещо от историята е оная част, която не познаваме. Така че ако анализирате много добре 2020 година, ще имате половината работа свършена за планирането на 2021. Номер 2, Жоре. Sure do. Номер 2, направете списък с топ 25 най-важни хора, които са били близо до вас по време на 2020 година и които са повлияли на бизнеса ви, търсих си думичката. Да? И тези 25 човека е изключително важно през 2021 година да влезете в дълбочина, да развиете все повече взаимоотношенията с тях, да се видите с тях, да пиете кафета, да им споделите вашите лични планове, да поискате помощ, да поискате идеи, да поискате съвети. Това са, нека да ги приемем като вашия кръг от ментори, така че ги идентифицирайте. 25 човека са много, обаче всеки един човек, който вкарате вътре, трябва да има причина защо го вкарвате в този списък. Може да са хора, които не са ви били клиенти, но може да са хора, които са ви помагали във всеки един аспект. Няма значение. Аз му викам кратко, той запали. Номер 3. Да. Номер 3, какво е? Пребройте дните в годината. Да, че трябва да отговарям на въпроси на хората. Охо, ясно. Ами, айде. Знаем, ма чакай. Що, къде ще ходиш? Не мога да свърши, бе. Чакай ме. Номер 3, какво е? Пребройте дните в годината. Кратко, да, всъщност, жора, моля, кратко. Идеята на преброяването на дните в годината е, че си мислим, че имаме много време. 365 дни очевидно, а истината, че имаме 200 дни. Просто махнете уикендите, празниците, личните ви празници, рождения и така нататък, и махнете още и 10%, които са за неразположение, ама това, ама онова, и ще видите колко дни ви остават. И след това планирайте да видите колко време имате. Абе, най-добре планирайте утрешния ден, сега ще ви е последния, защото никой не знае. Горе до това е идеята. Последния или не. Затова освен да му се насладите, раздайте се на максимум. Проблема на хората е, че не знаят, че нямат време. Е това е. А те нямат. А го разбират обикновено покрай здравни кризи. Давай, номер 4. Почисти. Какво означава започни на чисто? Започваме на чисто, дава скорост началото на годината. Тука... Къде трябва да чистим, Жора? Метлата или? Тук в случая е да си почиствате бюрата със спирт. Ма етапа на страни, почистете всичко, което е около вас, включително може да почнете от бюрото буквално. Каква е идеята? На 5 януари не да почнете да си чистите имейли, папки, файлове, не знам какво, а да сте на телефона. Много по-готино е да влезете на чисто и да стартирате яко бизнеса. Номер 5. Номер 5. Да, нещо изключително важно, което говорихме през годината. Направете си списък с брокери, с които да работите през 2021 година. Постоянно, всякакви видове групи, професионални брокери по време на карантина, не знам си какво, хейт към брокерите. Ами колеги, елементарно е, бе, както говорихме през цялото време днес, изборът е наш. Значи ние избираме как да структурираме, как ще работим с брокерите. Направете си списък с 20, 50, 100, 250 качествени брокери, с които работите в София, в зависимост от това колко дълго сте на пазара и колко голям ще ви е списъка. И преди да излезете на общия пазар на брокери, където всички ви ядосват, споделете бизнеса си с тези 20, 50, 100, 250 човека. Аз ви гарантирам, че в над 50% от случаите, в който стартирате бизнеса си с този кръг, ще имате сделка там. И ще намалите негативните ситуации и проблеми с 50%. Мила Милушева ни задава интересен въпрос. Много клиенти ме питат кога цените на имотите ще спаднат. Мислите ли, че цените ще спадат, ако имаме предвид, че предлагането на имоти не се увеличава? Ваше величество, господин Янков. Наше величество, ще цитирам един... Проектът, който виждате е толкова често на екраните, на малки и на големи, че чакай се чурите, брат ли да се страда, защото толкова често се появява, но експертът е търсен. Толкова прави друго, освен да говори. Слушам ви, господин Янков, обяснете. Имаше един много хубав коментар, само че не помня къде. Някой каза, няма по-желязна логика от няма по-желязна икономическа логика от търсенето и предлагането. И нали, той човека казваше, като видях, че предлагането не се увеличава, по време на кризата си купих имот, без да се занимавам и да чакам да падат цени, да има сривове и така нататък. Аз лично като икономист по образование, оттам нататък по призвание не знам под въпросе, 100% винаги разчитам на търсенето и предлагането, защото наистина те определят до голяма степен пазара. Така че... Кои показатели следим? Гледаме безработица. На първо място гледаме пак ще се обърна към банките. Да. Гледаме обема на депозити. Депозити, лихви, поведението на банките, да. Условията им за кредитиране, не само лихви. Гледаме и процента. Дали имат рестриктивни политики някакви, дали намалят броя хора, не, ами по-скоро кого ще изберат за един добър кредитоискател. Гледаме също така и броя на издадени разрешителни за нови сгради. Гледаме също така дали нашия град, града в който живеем или населеното място расте или се стопява.
Продължаваме да гледаме какво се случва с обема на имоти на пазара. Много просто. И погледнете, вие сте брокер или погледнете в имот.bg, вижте за миналия месец има ли повече или по-малко търсене или предлагане в сравнение с предния. Просто трябва сме на пазара. Скъпи колеги, следете броя на дните, в които една ексклюзивна оферта ценообразува направо на пазарна цена, извинете, на пазарна стойност. Колко време се задържа, увеличава ли се този срок или не? Следете количеството на вашата оферта на вашата агенция, ако не може да следите цялостно и ще видите на къде отиват нещата. Дали ще падат цените или не, към момента няма ясна идея, но е много важно. Пак казвам, припомням, ще видим след като се дръпне вълната на отложените плащания по кредитите, колко проблеми има отдолу и колко давени има, ако има такива. Има процеси, които ще изчакваме. Плюс това е много важно, когато си говорим за спад на цените, за какъв спад си говорим. Говорим за 3-5% е едно, ако си говорим за 25% и всеки пита различно между другото, така че много трудно може да се говорим. Аз смятам, че това е паразитен въпрос, генерално хората казват, сега ще спадат ли цените да, или ще и това е. Дам да. Ти един пример. Ами той ти казва, ми добре, ами те, ако ще спадат, аз ще изчакам. Ами те цените, да речем, падат 5, 7, 8, 10, да, падат. Година. Може и 15 да, да падна. Обаче нека да видим с каква цел. Ами ако е залична, той пък е загубил, че не е купил имот и е давал за най-. Найми, инфлация. Да, нали? Ако пък съответно с инвестиционна цел, той като си е държал парите, ако те не са работили някъде, ако са работили, що му трябва работейки на добро място да ги смене с някое друго място, защото факт е, цените на наймите в София претърпяха негативна корекция. Цените на продажбите растат и в един момент процента обща доходност спада. Тоест да си един наймодател е все по-малко атрактивно в София, предполагам и другите градове, от последната една-две години. Така че, много е важно да знаете, че когато хората ви попитат какво ще става с цените, попитайте. В качеството на какъв питате? Купувач, продавач, наймател, наймодател, професионално или просто така. За кой сегмент? За найем, за продажба, за бизнес, за жилищни. Разберете какво имат. И какво разбираш под падане? Какво имат размер, под падане? Защото срок. Те ако паднат за 10% за година е едно, ако падат с 3% за годишна база, друго в края на краища ти винаги можеш да направиш по-добра сделка с качествения професионален брокер, ако той ти договори 2, 3, 5 или 10% по-ниска от пазарната стойност. И по този начин да ни типо какво става с пазара следващата една година. Николай Дюлев задава въпрос, на който аз лично не мога да отговоря. Какво мислите за цените на имотите в Турция? 100 квадрата 50 хиляди. Нямам никаква идея ники откъде е това нещо и защо са такива цените. Аз мога да кажа според мен, защото в смисъл мое лично мнение, разбира се, не съм професионално ангажиран с тази цялата история, но е средата, в която отиваш да правиш бизнес. Тоест, колкото по-несигурна е средата, примерно в Турция имаш 26%, нали, не знам дали е точно 26, но е огромен процент лихви по ипотечни кредити. Освен това, нестабилността на бизнес и политическата среда. И то респективно това нещо автоматично се отразява. Плюс това там количеството предлагане е огромно, защото държавната политика е много, много агресивна на тема създаване на жилища около големите центрове. Тоест, разбирай, ако хванеш Истанбул, имаш примерно един радиус от 25 км, в който има, пак не твърдя, че са цифрите реални, но примерно да речем има 1 милион жилища, да речем, които държавата е проектирала по различни видове проекти. Много са нещата, но това е моето мнение. Юлия, позитивизъм винаги късмет, защото на Титаник е имало много здрави. Сахак Холиан си пожела здраве, здраве и постигнати поставени цели. Желаем обратно. Мариан Георгски иска да се съберем всички готини брокери, да си направим едно супер готино парти. Парти! И сега можем, Мариански, няма проблем, обаче след една седмица няма сме готини брокери. Можем по Zoom. Димитър Иванов, на първо място здраве. Останалото, което искам да постигна в професионален план, е да усъвършенствам комуникацията, да бъда по-дипломатичен. Като прохождаш бизнеса с недвижими имоти, съм си поставил за цел до края на годината да нямам въпрос, свързан с отдаване или наемане на имот, на който да не мога да отговоря в личен план, да завърша ремонта на апартамента. Успех! Витачен успех! Юлия, необходимо е повече време за планиране, задължително разговори поне с 5 колеги дневно и цели. 100%! Да, много браво, добър перфектно, съвет! Кажи перфектно. Бързичко, защо е нищо, много нищо няма да казвам, аз бързо не мога да говоря, но 5 брокера на ден, златен съвет. Е, това да правите 2021. Анжелина го каза, а Жоро прочете. Слави, благодарен съм, ще съм, ако 2021 съм намерил, съм добър офис, помогнал съм на моя екип да се развие в повече професионален финансов план. Създал съм кариерния център, насочил съм кидзания да влезе на българския пазар, а да но желая ти. Успех, това. Благодаря за това, което казва, тя се работи в коренно различна сфера, но постоянно се учи от вас и професионализмът, който подарявате с присъствието си. Успех, благодаря. И ние благодарим. Юлия, София или София, благодарим.
Симеон Маджаров, благодарение на двамата за полезно съдържание, което помага не само на брокери, живи и здрави и много постигнати цели за напред. Симо, и на теб ти го желаем от сърце. Според мен Юлия говори за София. Може, когато може, разказваше за... Да. Кирил Вранчев, овец се обгрижда постоянно ловното си поле. Също и земеделеца постоянно копае, плеви, тори, коси, жене. Непрестанен процес. Не забравяйте, че след всяка зима идва пролет, след всяка есен идва зима, след всяко лято идва есен. Кръговрата на живота винаги е така. Не си добре, утре не си добре, ама да не звучи като шишо бък шишо. Не, има уникална случка с Джим Рон, която той е разказвал на някой друг път. Юлия, за... благодаря Селяни Георги, здраве за вас, семейства ви. Юлия, подобно да ви се връща. Ники Солак. И Ники поправя покриви. Поправям покриви. Ники, чудесен, сега имаш много работа. И ти желая да имаш все повече работа. Скъпи приятели, смятаме с тези неща лекичко да поприключим. Имаш един въпрос, който пропуснахме, Жоро. Андрей Николов ни зададе какво ще се случи с търговските имоти през 2021, найеми на офиси, магазини, хотели и изкупни цени. Коментар. Изкупни цени сметни тук, значи ще изкупуваме най-вероятно. Търговските имоти определено са една от най-предизвикателните части на нашия бизнес и мисля, че няма много хора, които имат отговори. Хората, които се ангажират с отговори, между другото, за този сегмент, са на доста по-дълги позиции. Разбирай, примерно всичко между 5 и 15 години. Тоест, те очакват буквално цялостна трансформация на целия сегмент, обаче в много по-дългосрочен план. Според мен 2021 година няма да има кой знае каква разлика от 2020. Това е ясно. Аз лично смятам, че виждам ясна тенденция на хората да имат желание да се върнат обратно в офисите си. Тези, разбира се, които са попредоведували, по-смелите, по-младите, защото ние сме социални животни и искаме да се срещаме с други хора. Вкъщи не става всичко до Zoom, не може всичко до Zoom. Твърде много Zoom в нашия живот, твърде много дигитална сфера, твърде рязка промяна. Може би ако този процес беше в рамките на следващите 7-8 години, за да може да позабравиме старото и да свикнем с новото. Да, обаче така не става. Лично аз не съм специалист по търговските имоти. От моите наблюдения смятам, че всички ще оптимизираме офис площите си, направихме го и ние. Магазините и хотелите трябва да помислят кой е най-добрият начин, по който да съществуват като площи и да намерят най-полезното и ефективно, максимално ефективно предназначение. Изкупните цени зависят много от търсенето и предлагането. Много зависи от това дали ще има хора, които ще бъдат принудени да продават. Какво ще се случи с доходите? Не забравяйте, тази криза взема от едни, но дава на други. Което означава, че ако едни са зле, за едни брадва, за други сватба. Казвам го, защото ако едни обедняват, други забогатяват здраво. Не е постепенно сваляне или постепенно вдигане на нивото. Едни свалят, други дигат, което означава, че ако едни ще трябва да продават, други пък ще имат предостатъчно пари да купуват. И тук много зависи какво ще се случи. Но какво ще стане, не знам. Най-добре не забравяйте, че вие може да направите извиняване, най-добрата сделка, ако ползвате най-добрите специалисти, освен брокери, задължително винаги адвокати. Опитни купувачи не могат да разберат, особено инвеститори, как влизат сделки без адвокати. Двама ми звънаха миналата седмица да търсят съвети. Първи въпрос е: чакай бе, твой адвокат какво казва на тази тема? Той казва: аз не съм ползвал. Пък той купува инвестиционен имот. Не е правилно, хора. Не спестявайте, не търсете кратки пъти. То понякога даже не е спестене. Да, може би нямаш правилен контакт. Да. Кредитен консултант, специалисти, архитекти, брокери на недвижими имоти, само топ такива вземайте и яйде си хора, защото хората им писна от нас. Росен Янчев, браво, страхотни сте, разчитам на вашето мнение. Благодаря, господин Янчев. Светослав Тодоров, поздрави, момчета. Като заговорихте за планиране, мислите сте кой ще е следващият обособен нов квартал, който ще бъде интересен за купувачите и къде според вас ще бъде? Сигурно за София. Ако става въпрос за София, да, по градоустройство работят много за северните части, но там си говорим за между 5 и 10 години. Но там със сигурност ще има прогрес и ще е интересен. Може да говорим и за Северна София. Младост. Да. Разбира се, там където има в рамките до съседните квартали ще изграждат, но не забравяйте, че политиката на Софийска голяма община е където има парцели да ги уплътнят преди да мислят за разширяване на границите на града. Така че докато има парцели, ще има строителство в рамките на града от там нататък. Имаме цяло предаване за визия за София 2050 година. Архитект Любомир Георгиев ни гостува. Не помня кой епизод беше на следващото ниво, но той говори за плановете на общината за разширяване и възможни ли са кварталите или начина на живеене, както в западните държави, в щатите, където си живееш в едно готино комплексче на 30-60 минути от работното ти място и си бръмчиш всеки ден с колата. Ама друг сега вече не си бръмчиш с колата. Удобен публичен транспорт. Да, нещата са различни. Да. Скъпи приятели, това беше от нас.
Желаем ви хубава вечер. Какви са твоите пожелания за 2021 година към нашите готни зрители? Първо ще ви пожелая да се прекарате прекрасни празници, супер светли празници, без значение, че някои от вас ще предпочитат да не са приблизки, за да може да има опазване на здравето. Но така или иначе се фокусирайте върху готините неща, тези неща, които и ви изпълват емоционално. Изкарайте празниците, бъдете здрави, влезте енергични в новата година. Оттам нататък съм убеден, че всички заедно ще намерим правилния път, правилните инструменти, с които да направим топ 2021. Светло, кажи ти според теб, на къде ще расте София, ако си питал София? Мисля, че да, защото знам, че ти работиш на територията на София. Напиши с коментар твой отговор на въпроса, който сам зададеш, ще ни бъде интересно. Понеже Росен Янчев казва, че разчита на нашето мнение, ако имаш нещо конкретно, питай. Може би за пазара, това, което говорих, за пазара или за нещо друго. Ако има конкретни въпроси, винаги можем да отговаряме, ако не ги спращате на academy@primoplus. А от тогава гледайте ни в YouTube канала Щелян и Георги, пуснах преди малко линк. Гледайте ни също така и в Facebook. Абонирайте се за нашите подкасти в Apple, в Spotify. Напишете следващото ниво Щелян и Георги, Spotify или Apple. Напишете банкноти от имоти в Spotify или Apple. Абонирайте се за нашите нюзлетери и в Investia, и в PrimoPlus. Тотално различна тематика. Едното говори за пазара на имоти, другото за инвестиране в имоти, едното в ролята ви на търсещи и предлагащи за лични нужди, другите за правене на пари. Пестят ново време. Инстаграм, следете ни и най-вече моето лично послание към вас, скъпи приятели. На първо място бъдете здрави, бъдете хора. Не забравяйте, че когато тази вълна се дръпне, трябва да се гледате в огледалото и да може да се търпите, защото по времето на тази криза истинският ви характер, тестото, от което сте замесени, ще си проличи. Ще се види, лупата. Ще се види тази въпросна лупа, какъв човек е. Маските ще паднат. Не забравяйте, хора сме. Нека да си помагаме повече, нека да бъдем по-толерантни, нека да бъдем по-разбиращи, по-емпатични. Желая ви на първо място здраве и весело изкарване на празници. Не забравяйте, че тези празници са празници на душата, не на корема. Съберете с хора, които обичате, но отделете време и за вас самите. Хъпнете, но не преяждайте. Спортувайте. Не прекалявайте. Но не се преуморявайте. Не се преуморявайте. Починете си добре, но не забравяйте, че след почивките идва работа и плавно, плавно преминете към първия работен ден. Започнете 2 дни минимум преди това. Лека по лека не излизайте от форма, защото ако решите да се почивате 10-15 дни, все едно да си кажете, окей, спирам да тренирам във фитнеса или спирам да тренирам нещо. Малко е като спирам да живея понякога. Да, спирам да живея, спирам да се храня, защото имам нужда от почивка. Не може, приемете го като нещо съвсем нормално, но част от целия ритъм. Да не ви тежи. Само бърз коментар. Светло каза, че според мен следващия потенциален квартал, който ще бъде интересен за купачите, ще бъде Младост 5, защото всички знаем какъв е хайпа в целия Младост. Въпрос на време е да се облагороди. Благородя. Благодаря. Благородя. И благодаря. И аз това казах преди малко. Говорим за другари. В посока рубене. Време е да пускаме нашите хора, че ги поизмъчихме. Да, в предварителния сценарий. Жорка, колко ще правим тази вечер? 45 минути. Час и половина. Добър ден, час и 25 минути. Пак ще поставяме рекорди. Бъдете здрави, приятели. Ще се видим след нова година по живото здраво. Това е последното предаване за 2020 година. От мен като съдомакин на Чичо Гошо, на Георги Янков. Желая хубава вечер, благодаря за внимание. Извинявам се, че преспорвам, просто много отдавна ми свърши водата и вече умирам от жажда, пресъхна ми устата, не че може да си говорим още така. Ти до лесили, ти сипе едно, ако искаш. Сипи ми едно, да. Ще стане втора част, неофициално това. Радвам се, че бяхме заедно, преди да излезем във ваканция. До скоро и весели празници. Бъдете здрави. До нова година, до година, до мина, да бъде по-добра за всички и много подаръци по дълхата. Живи здрави. Чао. Чао.